че са 8 часа, вторник. По традиция, моите деца са на карате, чакам всеки момент да свършат от тренировката. Вече 3 години нямаме отсъствие от училище, нямаме отсъствие от тренировките. Благодарение само единствено на супер храните. Аз за мен съм взела най-доброто решение за моите деца. Но се чудя на повечето майки, които споделят за супер храните, съответно най-вероятно не вярват, че децата ми 3 години не са се разболявали. Съвсем нормално е, като гледам повечето майки постоянно ходят по лекари, постоянно децата ми отсъстват, гледам в групите, постоянно споделят, децата ми са болни, няма да са на училище и така нататък. И идвам отново на думите на нашия доктор Петър Найденов, който е докарал водораслите в България преди повече от 30 години. Той е хомеопат и много пъти ние споделям в Zoom срещи, когато някоя майка той сподели да започнат с суперните на Аквасорс и те кажат, ще си помислят. И той какво им отговаря, което е наистина жестоката реалност и истина. Той казва следното нещо: разбира се, че може да си помислите, имате цялото време на този свят, докато сте живи, съответно може да продължавате да си мислите съответно дали да започнете да се обехраните или не, като през това време съвсем естествено децата ви ще продължат да боледуват, вие ще продължавате да си давате парите за лекарства, за лечение на тези деца, вместо да започнат да ги подкрепяте на клетъчно ниво с суперхраните, пробиотиците на Аквасорс. И вече, ако ви писне един ден, наистина ви писне, защото някои хора си свикват с това ежедневие и казват, че е нормално децата им да пият по 4-5 антибиотика на година, или както моето дете беше 30 антибиотика. Благодаря на Аквасорс, че ги намерих тези супер храни и вече децата ми забравиха какво са това антибиотици и лекарства. Да се отклоних, разбира се, че може да си помислите, както каза, децата ще продължават да боледуват през това време, докато вие си мислите, и се чудите и се маете. И вече, ако наистина ви писне един ден, детето ви да е постоянно болно, постоянно с някакви кашлици и така нататък, и вече след като сте взели тотално решението, вече може да ми се обадите, да стартираме вече с лесното начало и децата ви да открият един нов свят, а не постоянно да са болни и така нататък. И вие да отсъствате от работа. И както си казва доктор, наистина това си е до въпрос до осъзнаване и на човек вече трябва толкова много да се осъзнал, за да направи тази крачка, просто като да се свържи с мен и да решим този проблем един път за винаги. Но се чуда защо на повечето хора им трябва децата им да преминат през всичко това нещо, те да преминат през безсънни нощи, кашлици и това и да си мислят, че това е нормално, това въобще не е нормално, като ситуация. И така оставам ви повод да размислите, И не забравяйте, че докато си мислите, децата ви наистина ще боледуват. Това няма как да се отървете от това нещо, ако не започнете наистина с клетъчните храни, както са моите деца от 3 години вече. И така, скъпи приятели, оставам ви да си мислите и вече като вземете решението, тогава ми звънете. Хайде, до скоро!